Забелязал ли си, че най-уморените хора не са тези, които тичат цял ден, а тези, които мислят непрекъснато? Хората, които вечер лягат и не заспиват веднага, защото в главата им се въртят сметките. Токът, водата, наемът, толкова много излишни други сметки, които излезат. А ако не стигнат парите този месец, а ако утре се случи нещо, притеснението не вика, то не крещи. То просто стои тежко, тихо, постоянно. Хората се притесняват за децата си, за родителите си, за работата, за здравето, за бъдещето, което още не е дошло, но вече ги е изморило. И най-лошото е, че никой не го вижда, защото навън всички сме добре. Усмихваме се, казваме ще се справим, а вътре водим война със собствените си мисли. Никой не ни е учил как да не се притесняваме. Само ни казаха: бъди силен, стискай зъби, не се оплаквай. Но истината е, че силните хора също се страхуват. Просто го правят натихо. Вечер, когато всички заспят. Притесняваме се, че не сме достатъчни, че не правим достатъчно, че животът минава, а ние все чакаме подходящият момент. А знаеш ли кое е най-тъжното? Че в това притеснение забравяме да живеем. Забравяме да си поемем въздух, да се огледаме, да благодарим, че още сме тук. Може би няма да решиш всички проблеми днес. Може би сметките пак ще дойдат. Може би утре ще е трудно. Но ако слушаш това сега, значи още се бориш. И това вече е сила. Спри за секунда. Поеми дъх. Не си сам. Повече хора се притесняват, отколкото си мислиш. И може би точно днес не е нужно да решаваш целия си живот. Достатъчно е да издържиш още малко.